Те говорят за нас, като за побойници. Мислят, че тук става въпрос за удари и ярост. Че ММА е нещо като законен начин да се сбиеш с някого. Не разбират, че ние сме професионални атлети. И сме тук, за да преодолем себе си и противника. Тази вечер нашето оръжие не са юмруците ни. Ще се изправя в клетката със сърце и душа. А юмруците са просто тяхно продължение. Over a decade, Real Pain Challenge brings MMA tournaments in Eastern Europe on a whole new level. Great fights, brave hearts and iron fists in the cage. Professional videos made by the best in the business and pure entertainment for the viewers. No fake drama, just heart, two fists and a big heart in the chest. Защото сърцето на един боец е много по-силно от всичките им мурци на света. Боя в клетката е като шаха. Размяна на мисли чрез тупаници. Всичко започва от тук, а не от тук. И тая вечер ще го докажа. Тази вечер влизам в клетката, за да победя. Вече е дошло неговото време да загуби от Бога. Не искам да ви обяснявам колко съм добър, какво ще направя и сега как ще го ударя и как ще го нокаутирам. Няма какво се обяснявам. Просто излизам на ринга, за да го бия. Правя това, което трябва да става, каквото ще е. Тази вечер ще победя, това е сигурно. Real Pain Challenge. Много съм доволен от тази победа. Надявам се да сте се зарадвали. И ще продължавам така да нокаутирам хората.